Здравейте, страхотни хора! Аз съм BG Master. В днешното видео ще играем FIFA Mobile, който ще се опитаме да направим българският национален отбор от българи. Така както гледате, аз имам отбори с много различни играчи. Overall е 106. Преди няколко дни си купих Palmer 107. Той беше 106, ама го вдигнах на 107, нали? За тази мисия не трябват пари. Аз имам 43 милиона. Мисля, че ще ми стигнат. Малко съм сложи си бръките и сега малко. Само ще говоря, но ако си имам добре, ще по-хубаво. Трябва да намерим... Не сме... Да. Трябва да намерим България. Вече почна да го казвам на английски. Тук Стоичков е 105 LW, който струва цели 271 милиона. Хора, това не е ли много за 105-тица? Поне аз така си мисля, че е много. Мисля да си купя, защото нямам стигнат парите, си купя Стоичков ляво крило, но 90 овара, защото няма ми стигнат парите. Имам 43 милиона. Трябва да купа за 3 милиона 690 хиляди. Добре, купуваме. После трябва нападател, ще купим Бербатов 89, защото 93 няма да ми стигнат парите. Ще го взема. Ще взема 93 хора. Ще взема 93-ката. Мисля, че ще го стигна. Ще взема 93-ката. После. Сега мисля, че ще взема Христов. Той е добър. Както гледате, струва 10 000, едва не знам 10 000. Нещо не взе. Да купим един централен защитник. Не, как се не централен защитник. Така, да го наречем така. Вратар. Ченитов. Се купи. Аз даже изобщо не ги познавам. Те играчи има карат. За защитник ще взема Петков. Мисля, че е добър. Той го познавам. Още един Петков. Но само, че той само има ли по-голяма овъраут? Мисля, че не. Добре, или така. Ще купим това. 9780 хиляди. Това си е. Така си накупим играчи. И после да ги наредим, да видим колко ще ни е overall. Да си купим един лавбек. Ръба си купим. Мисля, че дабъл няма. RW. Вечем RW. Така. Вече 11. Сега да видим, да направим българският отбор. Да видим колко overall ще е той. Как се създаваше тук, мисля, че се правиш. Да, ето. Така. Ще сложа... Къде са българите? Ей го. Така, нападател става Бербатов. Ляво крило Стоичков. Къде са другите българи, бе? Абе, хора, нали купих други българи? О,
Его Митов. Петков. Христов. Така. Който друг имахме? Още ли Христов? Нали купихме едно RW, бе? Къде отиде това RW? Един българин. Ето само. Този лъба. Този кофе, бе, чакай. Не, това не е българин. Това ли? Да. Джорданов. Значи не го слагаме десен защитник. Сега вижте ми отбора. Сега трябва да сменим Кама с самото RW-то. Да ги потърсим. Мисля, че купих Кам. Няма как да съм го пропуснал. Да, ето го. Краснев. Мисля, че е българин. Е така. Да. Сега RW-то. RW. Да, ето. Би трябва да е българин. Не. What? Къде тогава е W-то бол? Къде е десният? Толкова не. Аз ли съм сляп? Или него го няма? Чакай, не, трябва да купим едно сума, чакай поне един сума да имаме. Мисля, че сума ще имаме. Да, бе, сума и... Значи ни трябва сума и RW. Само това ни трябва. Да въртяме към марката и купуваме. Това? Его. RW-то сега не дойде. Сега ми трябва само сума. Чакайте. Ето е България. Купим една сума. Сума, къде е сума? Да, ето го. Сега Иванов да купиме или Божинов. Чай ви Божинов. Има 62 пейс, 33 шутинг. Това е CDV. Аз пробвам. Чай му видим това. Това не е за. Сега пресякаме да видим. И сега отбора хора ни е... Чакам за сумата. Така. Чакайте. Сумата ми е тук. Сумата. И RW Craft. И така, хора. Ще изиграем един матч с него. Не, те ще имахме. Няма нищо, ще ми свърши отбора. Искам само с тях да игра.
Хора отбор ми е 75. Като най-силно тук ми е Барбатов 93 нападател. Няма ви статистиките. Така, 86 пейс, 93 шутинг, 84 пасинг, 93 дриблинг, 37 дефендинг и 75 физикал. За 93 мисля, че е добре, но малко физиката трябва да се оправи. Поне на 80 да му се качи. Или пък 78-79 някаква така. Аре сега да изиграем един матч с него. С този отбор да видим какво ще стане на хит-то-хит. Сега сигурно ще ми... Не на хит-то-хит, бе. На... Да, на хит-то-хит. Сега сигурно ще ми пусне някакъв отбор, който от 100 вараут нагоре и ще набие. Ако направя една победа, ще разберем 5 лайка. Разберем 5 лайка, ако направя една победа с този отбор. И да не забравяйте да се абонирате за канала, като се включите и към банка, за да ме следите. О, как самото си ми останало, бе? Хора, самото си ми... Аз не го сменил, бе. Сигурно ще се объркал. Няма нищо, да, с това само ще играя. Българите не играли с това, бе. Център ще вкара. От сега виждам каква е разликата. Значи много добър шутинг. Той не може да въртне, бе, хора. Дембеле, ако беше оттам, нали ще да има гол. Все пак, българ. Няма какво да спомня. Приятели нямат пейс, човек. Той обичава така с нами сега гол. Да! Не! Тука на коса ми се размина. Барбатов, ти си. Давай стучка. Но каква е тази засада? Моля! Моля! Засада, човек. Стичков щеше да вкара. Кръстев е тук! Леле, майче. Толкова се зле, да опитаме. Абе, българи, стегнете се, бе. Сега Леле, майчица мила. Тук няма шанс да вкарам гол. С този отбор. Този отбор за нищо не става. Отборът с Бог. И какъв е този измислен фал? И сега сигурно го е написал. Гледай. Той така се ги минава да почува. Това е много скандално, бе. Гледай ги, те не могат да играят. Барбатов вкара гол. Браво, Барбатов. Ще какъв красив гол вкара Барбатов. Цак, пускаме от тук. И гол. Ами, хора, да ви кажа, български отбор е много зле. Видях ли пред вратата как изпусна. Той я прати чак в публиката, най-много да убие някой. Барбатов играе, защото 93 иначе, ако беше тук Краев извади много голям пейс.
Как ги мина на спринт, човек? Това беше много добро. Които трябва да правя. Ако искате да се подобряваме отбора на България и да го правим по-силни с по-силен оверал, абонирайте за канала и коментирайте дали искате да продължаваме с тази поредица. Да качваме. Другия път може... Другия път може да качваме, да направим английски отбор или пък френски. Пишете в коментарите. Не знам, както вие се решите. Мальчица Барбатов. Изобщо не одобрявам този отбор. За нищо не става. Мисля, че трябва да получи тренировки. Видяхте ли? Той не може да въртне, хора! Той не може да вкара гол. Оттам е елементарно да вкараш гол. Две игради хора. Той ще се самоубие, докато вкара гол. Вау, какъв гол на Барбатов! Какъв гол! Брилянтен гол на Барбатов! Вижте! Тук вратаря се бъгна тежко. И изобщо не знам как вкарах 3 гола с този отбор. Кръстев как наточи вратата тук. Направо му скъса мрежата. Както има в карата. Иначе ако бях купил Стоичков, няма как, аз нямам толкова милиони на хора, аз нямам 215, там 270 даже бяха милиона, 271 милиона мисля, че бяха. Аз няма как да си го позволя. Още един гол на Краев. Мисля, че сега ще свърши този клуб, защото матчът ще свърши след няколко секунди. Мисля, че отгад кладе ще свали. И така, хора, ако ви е харесал този клип, лайкнете видеото и чао до другия път.